Първият в света мускулно-скелетен робот оживя. Може да го намушкате и ще кърви. Американската компания за роботика Клон пусна видео, в което показва най-новия си продукт Протоклон. Първият в света двукрак мускулно-скелетен андроид. Компанията описва робота като безличен, анатомично точен синтетичен човек с над 200 степени на свобода на движението, повече от 1000 миофайбър мускулни влакна и 500 сензора. За сравнение, един обикновен индустриален робот има 6 или 7 степени на свобода, докато човешкото тяло има 244. В видеото се вижда как роботът виси на въже и движи ръцете и краката си по начин, наподобяващ човешките движения. Той разполага с мускулна система, която анимира човешкия скелет, използвайки изкуствената мускулна технология на компанията – Myofiber. След като видеото бе публикувано, потребител Фекс коментира: "Моля, кажете ми, че средностатистическият човек може да убие това нещо с бухалка." На това изпълнителният директор на Клон Тханош Рат отговори: "Може да го намушкате с вилица и ще прокърви." Рат нарече робота началната точка на ерата на андроидите. Много хора изразиха шок от реалистичните движения на робота. "Това е лудост. Все едно гледам как научната фантастика оживява. Какъв ли ще бъде следващият ти ход?" написа потребител Фекс. Друг нарече видеото встъпителната сцена на филм на ужасите, а трети се пошегува с човешкия му вид. "Сигурни ли сте, че това не е човек, който прави роботски танц?" Компанията твърди, че роботът разполага с синтетични органи и биоморфен дизайн, както и че Myofiber мускулите му се свиват по-бързо от човешките мускулни влакна. Технологията Myofiber се произвежда в монолитни мускулно-сухожилни единици, което предотвратява повреди в сухожилията. За да се доближим до желаните качества на скелетните мускули при бозайниците, изкуственото мускулно влакно трябва да реагира за по-малко от 50 милисекунди, да се свива с повече от 30% при ненатоварено състояние и да осигурява поне 1 кг сила на свиване при тегло от 3 грама. Днес Myofiber е единственият изкуствен мускул в света, който съчетава толкова високи показатели за тегло, мощност, скорост, съотношение сила-тегло и енергийна ефективност, се посочва на сайта на Клон. Юта се готви да стане първият щат, който забранява флуорида. Юта може скоро да стане първият щат, който забранява добавянето на флуорид в общинските водоснабдителни системи, ако републиканският губернатор Спенсър Кокс подпише законопроекта. Флуоридът е минерал, който се среща естествено във водата, почвата и въздуха. За него е доказано, че предотвратява образуването на кариес. Помага като укрепва зъбния емайл, неговата твърда външна повърхност. Това прави зъбите по-устойчиви на киселината, произведена от бактериите, които причиняват кариес. Флуоридът също така предпазва от появата на кариеси, като замества и предотвратява загубата на минерали в зъбите. Новият закон ще спре правителствените институции в щата да флуорират обществените водоизточници. Никой няма право да добавя флуорид към водата в обществената водоснабдителна система или във вода, която ще бъде въведена в такава система, гласи законопроектът. Той също така забранява на местните власти да налагат или позволяват флуориране на водата чрез наредби. Законът все пак ще позволи предписването на флуоридни терапии от фармацевти. Според abc4.com, законопроектът премина през законодателните процедури миналата седмица и вече е на бюрото на губернатора. Законопроектът премина през двете камари на законодателния орган на Юта. В петък беше приет с гласуване 18-8-3, като представители от двете партии гласуваха както за, така и против. Мярката идва в контекста на изявление от Робърт Ф. Кенеди младши, който като секретар по здравеопазването и човешките услуги заяви, че ще работи за премахване на флуорида от обществените водоизточници. Според него това индустриално отпадъчно вещество има сериозни вредни ефекти върху здравето, включително артрит, фрактури на костите, рак на костите, намаляване на IQ-то, неврологични разстройства, заболявания на щитовидната жлеза. Проучване, публикувано наскоро в JAMA Pediatrics, установява, че висока експозиция на флуорид корелира с по-ниско IQ при децата. Миналия месец комисарят по земеделието на Флорида Уилтън Симпсън също предложи забрана на минерала в питейната вода, като го сравни с медицинските ограничения по време на COVID-пандемията. Ако COVID ни научи на нещо, то е, че правителството може да налага здравни решения без нашето съгласие, въз основа на нови факти. Обществените водоизточници трябва да бъдат източник на чиста, безопасна питейна вода, а не средство за доставяне на държавно предписани лекарства без съгласието на потребителите, заяви Симпсън. Все още не е ясно дали губернатор Кокс ще подпише законопроекта, но ако го направи, той ще влезе в сила на 7 май. Apple потвърди, че бък е накарал функцията му за глас към текст на iPhone да изплюе Тръмп, когато потребител каже расист.
Racist. Apple обяви, че поправя проблем, след като потребители забелязаха, че iPhone временно показва името Тръмп, когато се използва функцията за гласово въвеждане за думата расист. Водещият на Infowars Алекс Джонс съобщи за проблема във вторник сутринта, след като дъщеря му го видяла в TikTok и го тествала на няколко телефона. Дами и господа, току-що хванахме Apple в буквално подсъзнателно промиване на мозъка. Шарлот, покажи им какво откри току-що. Значи, ако пуснете гласово въвеждане към текст и кажете расист. Виждате ли това? Расист. Расист. Нека покажа по-отблизо. Това е лудост. Това е Apple. Расист. Направи го отново. Натискате да записвате гласа си тук долу и казвате расист. Вау, направо не е за вярване. Джонс успя да възпроизведе грешката на няколко различни iPhone устройства и заяви, че това може да е атака на подсъзнателно ниво срещу Доналд Тръмп. Други потребители в социалните мрежи също потвърдиха, че виждат същото. След репортажа на Джонс, Fox News Digital също успя да възпроизведе грешката няколко пъти, но отбеляза, че Тръмп не се появява всеки път, когато потребителят каже расист. Във вторник Apple призна, че работи по решаване на проблема. Наясно сме с проблема в речевия модел, който захранва функцията Dictation, и ще пуснем поправка възможно най-скоро, заяви говорител на Apple пред Fox News. Компанията обясни, че моделът за разпознаване на реч може временно да показва думи с близко фонетично звучене, преди да коригира изписването, като бъгът засяга и други думи с буквата R като начална съгласна. Да бе, като че ли някой ще повярва, че е напълно случайно. Хомосексуалният AI бос Сам Алтман стана баща чрез сурогатна майка. Сам Алтман, един от водещите AI предприемачи и част от триото милиардери, избрани от Доналд Тръмп да ръководят инициативата Stargate за МРНК и изкуствен интелект, обяви през уикенда, че той и неговият съпруг са станали родители на момченце, родено чрез сурогатна майка. Алтман публикува снимка на новороденото в социалните мрежи със съобщение: "Добре дошло на света, малко човече. Роден е преждевременно и ще остане известно време в неонатологичното интензивно отделение. Чувства се добре и е прекрасно да сме в малък балон, грижайки се за него. Никога не съм изпитвал такава любов." Активисти за детските права бързо критикуваха Алтман, подчертавайки, че въпреки естественото му желание да бъде баща, закупуването на човешки яйцеклетки, заплащането на жена да бъде инкубатор, а след това изоставянето й, като отнемат детето й, за да го отгледат в дом без майка, е морално укоримо. Кейти Фауст, основател на организацията Them Before Us, която защитава правата на децата преди желанията на възрастните, реагира с критична версия на публикацията на Алтман. "Добре дошло на света, момче без майка. Роди се преждевременно, защото сурогатното майчинство носи рискове за майката и детето. Докато растеш, ще копнееш за майка. Не твоите естествени нужди са погрешни. Грешна е културата ни, която нормализира загубата на майка." Групата Surrogacy Concern, която се бори срещу сурогатното майчинство и експлоатацията на жени чрез продажба на яйцеклетки, също осъди случая. Още един техномилиардер си купи бебе. Богатите хора използват жени като инкубатори. Измамват ги да повярват, че не са майки на собствените си деца и нанасят травма от отделяне още от раждането. Сурогатството трябва да бъде забранено. Потребителят в Екс Уесли Тот написа: "Няма нищо по-варварско от това да откъснеш новородено от майка му за удоволствието на двама перверзи. Върнете това дете на майка му и се покайте." Междувременно новият министър на финансите на Тръмп, Скот Бесент, също е женен за мъж и е придобил 2 деца чрез сурогатно майчинство. Така, според критиците, в администрацията на Тръмп вече има няколко гей двойки, които са си осиновили деца по този начин. Въпреки че самият Тръмп твърди, че защитава семейните и детските ценности. Имате една седмица да се спасите. Условието на Мъск. Милиардерът Илон Мъск, натоварен от президента Доналд Тръмп с задачата да съкрати размера на федералното правителство, заяви миналата събота, че всички федерални служители ще трябва да докладват какво са свършили, иначе ще бъдат уволнени. В публикация в Екс Мъск написа, че федералните служители скоро ще получат имейл с искане да отчетат дейността си от изминалата седмица. Цитирам: "Ако не отговорят, това ще се счита за оставка." Не е ясно на какво правно основание Мъск може да уволнява федерални служители, ако не отговорят на искането му. Заплахата му беше отправена часове след като Тръмп публикува в Truth Social, че Мъск, като ръководител на Департамента за ефективност на правителството или ДОГЕ, трябва агресивно да намали броя на федералните служители.
Междувременно Американската агенция за храни и лекарства или FDA започна да кани обратно на работа някои от наскоро уволнените си учени, включително и служители, които са разглеждали дейността на Neuralink, компанията за мозъчни импланти на Илон Мъск, според няколко източника. Най-малко 11 служители от Центъра за устройства и радиологично здраве на FDA са получили обаждания от агенцията с предложение да се върнат на работа в понеделник. През 2023 година Reuters съобщи, че FDA първоначално е отхвърлила искането на Neuralink за клинични изпитвания поради опасения за безопасността. По-късно агенцията даде одобрение за провеждане на тестове, които в момента са в ход. Според източници FDA планира да върне на работа около 300 служители, но Reuters не успя да потвърди точната цифра. FDA и Белия дом отказаха коментар. Белия дом пренасочи въпросите към Федералното здравно министерство, което също не отговори. Франция се стреми да разположи ядрени оръжия в Германия. Макрон стяга атомните си мускули. В понеделник вечерта бе съобщено, че френският президент Емануел Макрон обмисля разполагането на оперативни ядрени оръжия в Германия като отговор на Доналд Тръмп, който работи за прекратяване на войната в Украйна и намаляване на глобалния ядрен арсенал. Според Яху, изтребители, носещи ядрени оръжия, могат да бъдат разположени в Германия, тъй като САЩ заплашват да изтеглят силите си от Европа. Новият лидер на Германия Фридрих Мерц, който спечели парламентарните избори в неделя, призова Великобритания и Франция да разширят ядрената си защита с цел Европа да стане независима от Америката на Тръмп. В отговор Великобритания също може да увеличи своя ядрен капацитет, посочва Яху. Френски официален представител каза пред The Telegraph, че разполагането на изтребители ще изпрати съобщение до Владимир Путин, докато дипломати в Берлин смятат, че това ще окаже натиск върху Кир Стармър, лидерът на британската лейбъристка партия, да направи същото. Според AP от 18 февруари, Макрон засилва имиджа си на имперски френски крал Слънце и се опитва да стане водещата фигура в европейската сигурност и кризата в Украйна. Франция е единствената ядрена сила в Европейския съюз след напускането на Великобритания и има около 300 бойни глави, които не са част от ядрената стратегия на НАТО. Според Арти, новият германски лидер Фридрих Мерц настоява Великобритания и Франция да включат Германия под своята ядрена защита, тъй като френският ядрен арсенал действа независимо от НАТО, докато британският е интегриран в отбранителната стратегия на Алианса. Русия приветства по-балансираната позиция на САЩ за Украйна. Русия приветства това, което определи като много по-балансирана позиция на САЩ по отношение на Украйна. Това се случи след като Съветът за сигурност на ООН прие резолюция, изготвена от САЩ, която запази неутрална позиция по конфликта. САЩ също така неуспешно се противопоставиха на резолюция, изискваща изтеглянето на Русия от Украйна. Пътят към мира е възможен. Гласуването разкри различия между САЩ и съюзници като Великобритания и Франция, които се въздържаха при резолюцията на Съвета за сигурност. Това също така подчерта драматичната промяна в позицията на Вашингтон след встъпването в длъжност на президента Доналд Тръмп. Тази промяна стана още по-очевидна след възможността за сътрудничество между САЩ и Русия в сферата на редките земни метали. Редките земни елементи са група от 17 метала, които са ключови за производството на електрически превозни средства, мобилни телефони, ракетни системи и друга електроника. В понеделник Владимир Путин заяви, че Русия е отворена за съвместни проекти с американски партньори, а във вторник говорителят на Кремъл Дмитрий Песков заяви, цитирам: „Американците се нуждаят от редки земни метали. Ние разполагаме с много от тях." И Путин и Тръмп са изразявали интерес към потенциална икономическа сделка между САЩ и Русия. Но Песков уточни, че е необходима значителна работа за нормализиране на отношенията. Една от точките на разногласие изглежда е въпросът за европейските мироопазващи сили в Украйна като част от всяка потенциална сделка за прекратяване на войната. По време на срещата си с френския президент Емануел Макрон в понеделник, Тръмп заяви, че Путин подкрепя идеята. Да, той ще приеме това. Попитах го. Във вторник Песков насочи репортерите към по-ранно изявление на руския външен министър Сергей Лавров. Миналата седмица Сергей Лавров заяви, че Москва разглежда присъствието на европейски мироопазващи сили в Украйна като директна заплаха за суверенитета на Русия. Защо се забавя публикуването на списъка с клиентите на Епстин? Републиканската конгресменка Ана Паулина Луна обвини главния прокурор Пам Бонди в умишлено забавяне на публикуването на списъка с клиенти на Джефри Епстин, както и на документите, свързани с убийствата на Джон Кенеди и Мартин Лутър Кинг младши. Миналия петък Бонди потвърди, че тези файлове са на бюрото й в процес на преглед по заповед на Доналд Тръмп.
Въпреки че Тръмп е подписал изпълнителна заповед за разсекретяването им, документите все още не са публични. Министерството на правосъдието може да публикува списъка с клиентите на Джефри Епстин. Това наистина ли ще се случи? В момента стои на бюрото ми за преглед. Това е директива на президента Тръмп. Преглеждам това, преглеждам и файлове относно убийствата на Кенеди и Лутър Кинг младши. Всичко това е в процес на преразглеждане, защото е направено по нареждане на президента. Бившият генерал-лейтенант Майк Флин изрази недоволство от забавянето на разсекретяването. Луна му отговори в Екс, че нито тя, нито комисията й имат правомощия за декласифициране. Това зависи от Националния съвет за сигурност, директора на националното разузнаване Бонди и Белия дом. Флин настоя, че няма причина за по-нататъчно забавяне, защото Тръмп вече е подписал заповедта. Под натиска на общественото внимание, Луна директно попита Бонди в социалните мрежи. Главен прокурор Пам Бонди. Видяхме през уикенда, че преглеждате всички файлове от тези за убийството на Кенеди до списъка с клиенти на Джефри Епстин. Всички очакваме разсекретяването им. Кога ще бъдат разсекретени и достъпни за обществеността? Тя разкри, че Комисията по надзора на Камарата на представителите е изпратила 2 писма до Министерството на правосъдието на 11 и 19 февруари с искане за статус на файловете, но не е получила отговор. Хазарт или стабилен доход? Мания по криптотрейдинга поглъща Индия. Инженерът Сагар Нюаре никога не е обръщал особено внимание на биткоин и криптовалутите. Сега обаче признава, че търговията с криптовалути е завладяла живота му. 25-годишният индиец прекарва нощите си, следейки цените, тъй като криптопазарите никога не затварят. И той далеч не е единственият. Тъй като работните места и доходите изостават спрямо икономическия растеж в Индия, все повече млади хора се насочват към криптовалутите, за да увеличат приходите си. През октомври-декември търговията с биткоин и други токени на 4 основни криптоборси в Индия се е удвоила, според данни на CoinGecko. Повечето от тези печалби идват от индивидуални инвеститори в по-малките градове. В западния град Нагпур много млади хора записват курсове по криптотърговия, за да подобрят уменията си. Според собственика на академията Яш Джайсвал, целта не е бързо забогатяване, а допълване на ниските доходи. Работата, която вършим, се заплаща ниско. Който е с нисък доход, със сигурност иска да помага на семейството си някак си. Никой не мечтае да кара БМВ, повярвайте ми. Повечето хора просто искат малка кола. Просто искат щастлив живот. Много експерти предупреждават, че криптопазарите са изключително нестабилни и са рисково място за инвестиране на пари. Това обаче не спира студенти като Ашиш Нагосе, който има бизнес за продажба на цветя и вижда криптовалутите като допълнителен източник на доходи. Очаква се пазарът на криптовалути в Индия да нарасне до над 15 милиарда долара до 2035 година, което е 6 пъти повече от миналогодишната стойност. Но бъдещите криптотърговци ще трябва да се справят с няколко предизвикателства. Индия облага криптопечалбите с високи данъци. Все още няма ясно законодателство за криптопазара. Не е и регламентирано дали криптовалутите попадат под съществуващите закони за ценните книжа. Освен това, Индийската централна банка остава силно скептична към криптовалутите. Но това не спира новото поколение криптоентусиасти в страната. Високоскоростен дрон използва изкуствен интелект за навигация в гъсти гори и територии с множество препятствия. Учени от Хонконгския университет създадоха дрон, който използва изкуствен интелект за навигация в неизследвани територии. Той може да лети със скорост над 70 км в час, като картира маршрута си в реално време. Проектът има за цел да реши основен, но изключително важен проблем. Как дроновете да летят безопасно с висока скорост? Основният елемент на SuperMAV е електроизмерен сензор, който използва импулсен лазерен лъч или лайдър, за да измерва разстояния и да открива препятствия от значителна дистанция. Според професор Джан Фу, тази технология позволява на дроновете да летят безопасно и бързо. Може да засече препятствия на разстояние до 70 метра, което му позволява да се движи с огромна скорост и да избегне сблъсък, като го засече много преди да достигне до препятствието. Сензорът подава данни към AI система, която изчислява безопасния и ефективен маршрут според проучване, публикувано в списание Science Robotics. AI-ът след това генерира 2 пътя. Единият остава в познати зони, другият комбинира известни и непознати територии, за да увеличи скоростта.
Този метод намалява грешките при навигация 35 пъти и съкращава времето за планиране на полета с 50% в сравнение с традиционните подходи. Докторантът Рен Юмфан отбелязва, че този дрон може да бъде ключов в спасителни операции при бедствия. В реални тестове, SuperMav успешно навигира през гористи местности, градски сгради, както и вътре и извън помещения. Дронът показва отлични резултати във всички тези среди.